Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт да разгледаме. Както виждате, днес съм ви подготвил едно доста интересно модче, но преди да го разгледаме, не забравяйте, че ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да пазарувате от Ardes с промокод пакта за 3% отстъпка, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. И ако все още не сте разбрали, с пакта вече имаме втора книга, която се казва Тайните на пакта, и от самото заглавие се разбира за какво ще се говори в нея, а именно тайните на всеки от нас. Линк към нея ще може да откриете долу в описанието и използвайки промокода пакта ще получите 10% отстъпка, също така и безплатна доставка. Така че не забравяйте да го използвате. А сега, добре дошли в моя сладък дом. Нека започнем с разглеждането отвън. Това, което можем да видим пред къщата, са ето тази кофа за буклук и ето тези два торча, които следят за украса. Веднага след като влезем, първо впечатление ни прави ето тази декоративна мивка и кърпата до нея. Веднага след като се обърнем, намираме ключ, който е за лампа, тъй като обаче аз не разполагам с лампи, го използвам за отваряне и затваряне на вратата ми. Веднага отгоре имаме един шкаф с някакви неща вътре, после ще ви покажа. Имаме и ето този рафт, който рафт ни показва какво има вътре в него. А именно, ето така, мога да си слагам различни предмети и те ще бъдат показани. Веднага до рафта имаме микроволнова печка, след което имаме зарядно за батерии, имаме сейф, имаме ето това бюро, столче и ето тук отзад се крие нещо доста интересно. Какво е то? Това е туалетната. Точно така, вече имаме туалетна, на която можем да си сядаме. Също така имаме и туалетна хартия и холдър, които са две различни неща. Защото ако направите само холдъра, няма да имате туалетна хартия. Трябва да си я направите по-отделно и след това да я добавите. Също така имаме ето този специален шкаф, който е за туалетна и е в бяло. Мода като цяло разполага с адски много предмети и просто ще бъде невъзможно да ви ги покажа в рамките на половин час. Затова аз съм подбрал едни доста интересни предмети, които искам сега да ви покажа. Така, ще започнем първо с сейфа. Той си е обикновен чест. Само че вижте какво крия вътре в него. Имам ето тези три предмета. Като единия от тях е батерия. С тази батерия може да захранвате вашата микроволнова печка, която изпълнява функцията точно на една печка. За да заредите батерията ще ви трябва ето това зарядно, което малко по-късно ще ви покажа как да направите. След това слагате батерията вътре, захранвате този чарджър с редстоун и лека по лека тя ще започне да се зарежда. Първо се зарежда самият чарджър, след което той зарежда и самата батерия. Докато тя се зарежда, ще ви покажа ето този глас панел, или по-скоро дисплей, който на мен лично много ми хареса, тъй като може да се поставя като килимче, или по-скоро аз би го използвал ето така. Реших да ви покажа как го поставям, тъй като ако го бях поставил предварително, щяхте да останете с впечатление, че самият шкаф върви с това стъкло. Така, мисля, че вече батерията се е заредила достатъчно точно така. Ще оставя самото зарядно да си се зарежда. През това време аз ще поставя батерията в микровълновата. Нека дойде тук на първо място. След което, ако искам да си изпека нещо, взимам си месо или каквото и да било, което може да се пече, поставям го и погледнете! Вижда се как се пече! Е, това е нещо невероятно. И погледнете само с каква скорост. Просто няма нищо общо с обикновения фърнес. И така, по този адски елементарен и бърз начин, вие може да си улесните живота с тази микровълнова печка. И сега, може би някои от вас ще си кажат: ех, ама как ли се прави, трудно ли е, какви ли материали ще ми иска? Ами не, не е никак трудно и не ви иска почти никакви материали. Нека ви покажа първо как да си направите ето този чарджър, защото той ви е основен. Та, за него ще ви трябва 3 купчета стоун, 2 айранчета, 1 лапис, след което 2 редстоунчета и 1 редстоун блок. Нищо сложно. След което, за да си направите първичната батерия, която е с капацитет от 5000 power, за нея ще са ви необходими 3 айран нъгета, 4 айран кюлчета и 2 редстоун. Ако искате обаче да подобрите тази батерия и тя да стане с капацитет от 10 000, ще трябва около нея да добавите още редстоун. А ако искате да я направите като моята
мега нацепена, тогава вече ще трябва да добавите и блокчета редстоун и капацитетът ти ще нарасне до 20 000. Така че представете си колко дълго ще може да използвате една батерия. Сега идваме до следващият интересен предмет, който е микроволновата печка. Тя се прави адски елементарно. Единственото малко по-сложно е, че трябва да отидете до Ада, за да вземете 3 недарак, след което се нуждаете от 2 айрон блокчета, една печка и 3 айрон кюлчета. Ето че стигнахме и до последният предмет, който искам да ви покажа, а именно това е туалетната, защото адски много ме радва. Може би изглежда трудна за направяне, защото цялата е от желязо, но повярвайте ми, не ви трябва почти никакво желязо, тъй като ви трябват само 5 айрон кюлчета и една кофа с вода. И това е рецептата за тази вълшебна туалетна. Та, ето ги и всички предмети, които може да откриете в този мод. Както виждате, те са изключително много и ще ми отнеме адски много време да се погрижа да ви покажа абсолютно всеки от тях. Затова ще оставя другата работа на вас. Ако искате да си свалите мода, линк към него ще поставя долу в описанието. Може да го свалите и да разгледате абсолютно всичко в него. Това ще бъде всичко от мен, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!